получим някакво решение от министър Сандов, зависи... Не знам дали знаете, че в момента има подадени... Надяваме се днес да имаме някакво решение на всички въпроси, които поставяме и всички искания. Ако не ги получим днес от министър на околната среда и водите, ние продължаваме към Министерски съвет и съответно към Народното събрание. И това няма да е последния протест, който организираме. Това е само началото. Ще кажем ли стига? Да! Ако е добете, ще дойде да поговори с нас и да каже какво. Защото навсякъде се работи с усилено... Проведох среща с представители на протестиращите във връзка с Марица 3 и принудителната административна мярка, която беше издадена от Регионалната инспекция по околна среда за спиране на инсталацията и предписания за привеждането ѝ в нормални условия на работа, които да не водят до замърсяване на околната среда с серни диоксиди. За съжаление, представителите на протестиращите не представиха нови данни, с които да могат да ме убедят, че е извършен основен ремонт. Нямаме такива данни и от направената проверка на място. В същия момент ми казаха, че аз трябва да имам ангажимент към работните места и че трябва да пусна предприятието да работи. Но те може би не осъзнават нещо, което казах и на тях. Ако аз пусна предприятието да работи преди да е изпълнило своите условия, аз ставам закононарушител. При това нарушител, включително на решението на съда в Люксембург, съда на Европейския съюз, от 12 май, от миналата седмица, с което България беше осъдена именно за наднормени нива, системно замърсяване със серен диоксид през тези години и в този регион. Сиреч аз по никакъв начин не мога, изпълнявайки своите задължения в момента, да пусна да оперира предприятието и това трябва да е много ясно. Поставих обаче и още един въпрос. Защото липсва основният човек, който трябва да изпълни всички предписания по закон, за да може да получи от нас положително становище и предприятието да работи. И това е собственика. Идват представители на синдиката, идват представители на оперативното звено на предприятието, но не и собственика. Всъщност техният протест трябва да е пред собственик, ако знаят кой е. Ние виждаме едни лица от Великобритания и от Шри-Ланка, за които Google не знае нищо. Ако има друг човек, който взима решенията в това предприятие, било то консултанта или някой друг, този протест трябва да е насочен към онзи, от когото зависи предприятието да работи спрямо българското и европейското законодателство. Затова няма как аз да изпълня техните искания, тъй като техните искания всъщност са към своя работодател.